Минавам с номер 3 цялата коса. Това е първа стъпка за бъскът. След това директно слагам номер 1 върху машинката и очертавам там, където искам да започне моята преливка, т.е. най-тъмната част от фейда. След това 0,5 напълно отворено и започвам да изчиствам надолу под номер 1. Започнах с напълно отворено, след това наполовина затворено и така докато не стигна до напълно затворена 0,5 преставка. Следваща стъпка, тример. Очертавам там, откъдето искам да почне моят фейд или моят първи гайдлайн. След това нож отворен и започвам да изчиствам от следата, която оставих с тримера. Почнах с нож отворен, след това напълно затворен и започвам да чиста най-долната линия. След това отварям леко по леко и там, където има нужда, просто изчиствам тази линия, която оставих с 0 номер. Сега почва едно отваряне и затваряне, една игра, за да направя всичко гладко и перфектно прелято, така както на мен ми хареса. Без петънца и без черти. На много места използвам ъгъла на машинката, както обикновено правя във всеки един фейд. Това е неизбежна част от процеса. И след това номер 1,5 напълно отворено започвам да преливам най-горната част, най-тъмната там, където очертах с номер 1. Напълно отворено стартирам, след това затворено и слизам леко по-надолу. Започва да се вижда как тази черта, която беше на номер 1, почва да избледнява. Следваща стъпка, номер 0,5 напълно отворено и започвам да изчиствам тъмните петънца, които са останали между номер 1 и номер 1,5. Работя там, където има нужда, отново използвам ъгъла на машинката. Както казах по-рано, това е неизбежна техника, която се ползва в фейд процеса. Целта на това използване на ъгъла на машинката е да се достигне до по-дълбоки места с по-ниска преставка. Да влезем по-навътре в самия фейд. След това отново слагам едно, вече отворено и започвам да полирам и шлайфам фейда. Вие избирате колко светлина и къде да я поставите. Всички тези неща ги говорим в моя курс по браснарство. Който има интерес, може да ми пише на лично съобщение или в коментарите. Там подробно обяснявам целият процес на фейд.
Много важна техника използвам в момента. Ножица върху гребен. В момента използвам филажна ножица върху петънцата, които не ми харесват. Оставям за последно изчистването с тример и след това шейвъра. Така по този начин контролирам цветовете. Тоест аз определям докъде и колко да има бяла част, сива част и по-тъмна част. Както казах по-рано, всичко това го говорим много подробно в курса ми от 0 до мастър, така че който желае, който има интерес, нека се свържи с мене. Оправям детайлите, след шейвъра беше тример, след тримера отново 0 номер, там където има нужда, оправям. За да се получи ето този резултат. Виждате в най-долната част бяло, след това сиво и минава нагоре към тъмната част. Един добре построен фейд, един уникален бъскът. Ако ви хареса, моля, споделете го това видео или харесайте, коментирайте.